Здравейте! Искам да ви разкажа историята на едно малко коте, което намерихме миналата година на улицата. Беше в тежко състояние. Диагнозата беше диафрагмална херния. И защо е интересно и е важно да се чуе тази история? Защото има възможност да се предотврати в много от случаите. Диафрагмалната херния е такова състояние, което се получава вследствие на травма. Защо може да бъде предотвратена? Защото като изключим случаите, в които това е инцидент, има случаи, в които тя е причинена от хора, деца, които не знаят какво правят. Затова нека да обясня как може да предотвратим това състояние. Най-просто казано, трябва да се борави по-внимателно с животните, когато ги разнасяме в ръце, когато ги подхвърляме, когато ги гушкаме, особено когато са много малки. Защото когато са много малки, техните тъкани все още са много нежни и много лесно се постига това състояние. Диафрагмалната херния като травма е нещо ужасно. От нея животните не умират веднага в повечето случаи, а по-скоро се мъчат в продължение на дни, може месец, може и повече. По-подробно и по-научно за диафрагмалната херния ще ви разкаже доктор Мушевска от МВК Варна. В общи линии какво представлява състоянието? Разкъсване на диафрагмата, най-често травматично, било то от удар, сблъсък от кола или нещо такова. Доста силен удар трябва да е, за да се причини такъв тип травма. На голямо животно. На голямо животно. Малките, те просто са доста мънички, в смисъл при тях самите тъкани са доста по-лесно разкъсвани. В общи линии част от коремните органи преминават в гръдната кухина, по този начин оказват механичен натиск върху белия дроб, нарушава се вакуумното пространство в гръдния кош, съответно това също до някаква степен затруднява дишането и за съжаление може да бъде доста фатално такъв тип травматизъм. Най-честата причина е заради задушаване, понеже белия дроб е доста компресиран и затова реално е доста затрудненото дишане. Като цяло е спешно състояние, в смисъл трябва да се действа не повече от 24 до 48 часа, тъй като в последствие риска става все по-голям и по-голям. За съжаление сме имали случаи, в които дори за по-малко от 24 часа нещата стават фатални, така че... Често ли идват при вас такива пациенти? Доста често се случва, особено на животни, които са бездомни, т.е. живеят по улици и така нататък. За съжаление, при тях травматизма е доста често срещан поради недоброжелателни хора. Колко е голям риска и доколко зависи от възрастта на животното? По принцип, колкото по-малки са, толкова по-уязвими са, тъй като защитните им способности още не са чак толкова големи. Конкретният случай беше ли с нещо по-особено от обичайните такива? По-скоро трябваше на първо време да определим откъде беше това затруднено дишане, понеже при постъпването на пациента той беше с затруднено дишане. Понякога бездомните животинки могат да страдат от други заболявания, които също да причиняват затруднено дишане. Затова реално направихме и рентгеновата снимка, за да можем да видим целостта на диафрагмата, как изглеждат органите, гръден кош и коремна кухина, за да диференцираме реално касае ли се за диафрагмална херния или за някакъв друг проблем. Родителите какво да учат децата си да не правят с малки котета? Като начало, ако срещнат малко котенце на улицата, доста внимателно трябва да се отнасят с него. Първото и най-основно е до каква степен детето може отговорно да се отнесе с това животинче, понеже доста често може неволно да го изпусне, удари, ритне и така нататък. Това е първото нещо. Другото нещо, което е като цяло доста внимателно с такива животинки, понеже риска също от опаразитяване на самото дете също не е малък, тъй като знаем във външната среда има много паразити, които биха били опасни и за хората, а съответно децата са в най-рискова група, понеже при тях малко по-трудно се контролира личната хигиена.
Другото, което е да не се отнасят с животинките като с плюшени играчки, защото доста често в желанието си да покажат любов децата са малко по-агресивни, отколкото трябва да бъдат. Така че на първо време радост, токи, но нека да бъде с някакви граници. Често ли работите с разни организации, които спасяват животни? Водят ли ви така, както при нас ви донесах улично животно, някакви случайни хора? Да, случва се, да, доста често. Има за щастие доста хора, които, виждайки животно в безпомощно състояние на улицата, го водят, тъй като явно, по-висшите инстанции не успяват да покрият абсолютно всички случаи, които се случват в външната среда. За щастие има и хора, които помагат, както и вие, така че браво на тези хора. Нека сега ви покажа накратко какво се случи с животинчето. В нашия случай котето имаше късмет, защото имам доста приятели във Facebook, Instagram и освен това половината от сумата дойде от колегите ми във фирмата, която работя, която са над 300 човека. Съответно всеки помогна с малка сума и за буквално един ден събрахме няколко стотин лева, които струваше операцията. Тя мина успешно, котето се възстанови. Както виждате, разликата между преди и след операцията е огромна. Първо, животното е много по-спокойно. Второ, дишането му няма нищо общо. Поради травмата, органите от коремната кухина бяха навлезли при белия дроб и съответно котето, колкото и да се опитва, не може да диша. В временната й къща в Добрич, заедно с останалите котки от приюта, тя се чувстваше много добре. Буквално веднага се почувства като у дома си. Виждате, че беше започнала да играе доста и да подскача и да се търкаля. Много бързо се възстанови. За финал, какво бих могъл да кажа? Надявам се това видео да помогне да научим какво може да причиним на едно невинно животинче, да сме малко по-внимателни в бъдеще, малко по-информирани и се надявам все по-малко такива случаи да намирам по улицата и да ги водя на лекар. Надявам се това видео да се окаже полезно, надявам се да го споделяте с повече хора да разберат за какво става дума. Ако по някакъв начин успея с това видео да предотвратя дори един случай такъв да се случи в бъдеще, ще съм доволен. Чао и приятен ден!